една от най-светлите дати в нашата история. Навършват се 135 години от деня, когато в Сан-Стефано започна ново летоброение на България. Сбъдна се съкровената мечта на българина да бъде свободен, да има духовна независимост и национално самочувствие. В този празничен ден село Бояново посреща участниците в третия общински кукерски празник. Организатори на събитието са община Елхово, кметство село Бояново и Народно читалище Светлина 1926 в село Бояново. На празника присъстват Петър Киров, кмет на община Елхово. Мария Петрова, народен представител. Николай Тончев, председател на Общински съвет Елхово. Председател на постоянната комисия по култура в Общински съвет Елхово. Кметове на населени места от област Ямбол, а по-късно очакваме към нас да се присъедини и господин Кристиян Вигенин, депутат в Европарламента. Уважаеми господин Драганов, уважаема госпожо народен представител, уважаеми гости, скъпи бояновци, уважаеми участници в групите, които присъстват тук на площада. И аз в самото начало искам да ви честитя националния празник, една сакрална дата в българската история, която наистина дава началото на Третото българско царство. И нека не забравяме каква е нашата мисия в момента. Наистина вижданията на всички революционери да бъдат една реалност и България да бъде една истинска, чиста и свята република. Спомням си преди 3 години, когато решихме да създадем този фестивал, и когато трябваше да вземем решението къде да го направим, тогава всички се обединихме това да се случи в Бояново. Не само за това, че е най-голямото село в общината, а и защото Бояново е съхранило традицията и със своята кукерска група е заело много призови места на всички подобни изяви в страната ни. Разбира се, това не би било възможно без спомоществователите на това мероприятие, местни фирми, както и на общината, за което искам пред всички вас да им благодаря. Пожелавам на всички тук присъстващи наистина и неприятни мигови да се върнем години назад и тези чудесни участници в фестивала да ни потопят в магията на фолклора, с което откривам третият общински фестивал на кукерските игри. Благодаря. Здравейте на всички, честит празник от мен. Всички сте участвали в подобни фестивали. Регламентът не е по-различен от друг път. Максимум 15 минути игра. Наградният фонд ще бъде разграден по различни критерии сред участниците. Най-атрактивна игра, най-автентична, свързан с старинните традиции фолклора, най-малък участник и така нататък. Надявам се, че всички ще се представите добре. Журито ще бъде безпристрастно, с отворени очи към всяка ваша игра. Успех! Thank you.
Хайде, Милючек, вставай, там. А, взима да го пари, взима да го пари! Не да е готова се не губи! Стой! Хайде, още, още малко, още! Ей, браво, браво!
кажете, той ти слаги! Разгледайте златни фонти! Да събудим тая земя! Тая земя плодовита! Да изгоним зли духове! Зли духове! Таласоми! Да се роди много жито! Много жито! Много стока! Който не хареса на кукерите хлопките, да им яде топките! Който не хареса готилика, чакай да го тълна! Да му яде крупното! А който не хареса булката, да яде хурката! Заповядайте групата от Гранитово! Thank you.
там където играят кукерите от Гранитово, здрави и бирикета има! Колкото и писахте на морето, толкова да и житозава на полето! Колкото за листата в гората, толкова за агнето за стадата! А сега топчето кипукаме! Да изгоним злото, да остане само доброто! Здрави, щастие и бирикета има! Колкото са на покрова нишките, толкова на съркисията жълтичките! Който ни харесва булката, да е в разседне хурката! Thank you.
е група със село Търнава и всички празника, националния празник в Сдружението на България от Турско Робство. И някои хора го почитат с ненавистно мълчание. Тъй като сме се събрали на Кукерово ден, на Кукерски празник, тие хари споделяха живота като Ботя Жилевски. Нека ние да ги почтем по-кукерски, с звъна на хлопките и да се знае, че не сме ги забравили, че ги носим в сърцата си. Който не е слушал да слуша, който не е гледал майката му и сега да гледа! Тук са търнавските кукери да изгонят злото и да царуват доброто! Колкото на смета на Елхо и пета на Бояново ризата жичките, толкова са на Бояново и жълтичките! Колкото капки от лузите, толкова с бурите на Бояново си в мъзите! Който се смее на кукерките, да им иде хлопките! Който се смее на Аджи Бабата, да му иде старата! И най-накрая аз остана в булката. Който се смее на булката, да иде хурката! Thank you.
Добре. Ара, това е нашата жамало! Минай ми, нивя, горя, поля! Поля, нещо става на жамалото! Не доктор тук при вас, бе! Има доктор, дай доктор да види тук и кола, бе! Доктор, ела, виж, това е нашата жамало, падна тук! Може да се и разболява, виж, кога е, докторе? Чакай да видим това, има ли? Виж! Има, ма ги глътнал. Глътнал ги! Никога е друго тяло, никога е друго ще ви знае, никога не можем. Сърцето му прави тук, тук. Отдак си излез. Това много лошо да. А има ли температура, докторе? Ние, докторите, това си вадим ляво. Знам, точно така, да. Има ревматизъм в главата и менингит в краката. Не мога да го казвам. Не мога, докторе, ти да помогнеш. Еми тогава, какво да правиш? Трасячи друг лек. Друг лек. Кой да бъде този сутрилен? Червожи, няма ли басмарка тук при вас? Дай басмарка, бе. Дай ми никога баба тук. Никога и твърдя, ще ще мамо, бе. Баба ще бабай! Баба ще бабай, добре бабай! Баба! Бяла птичка, синьо-бели кеша и пустата си водеше бяло мляко. То пара ще по сини камъни, те как се пръсне ще тия мляко по тия сини камъни, те да се пръснат тия уръки от тия джамал. Е, баба, то много ли шаса от това джамал? А, лоши ли път не кувай, мали, кой е лоши ли път, мали? Бяла птичка, синьо-бели кеши, пустата си носи бяло мляко. То пара ще по сини камъни, те как ще пръскаш от тия мляко. От тия сини камъни те да се пръснат. Тия уръки от тия джамал. Е, баба, не може да помогни. Пръсети. Ала, черва, жени! Ала, тука, къде има тиква? Дай тиквата, не глазува! Дай, дай, гвалеза! Ама дай там, кърпуза има! Кърпуза, дай кърпуза! Ама зърло, че то си... Дай, дай тук и зари се, харма ври! Има зърло, дай зърло това! Ама зърло, че то рукво напълни го, то рук догоре! Догоре, догоре напълни! Я да ви ли, я да ви, я да ви! Ай, Той било гази на Чароги!
слушайте, бре! Там, дето са играете с кукери, здрави и бирикета има! Колкото са в гората шумките, толкова са лицата в люлките! Колкото са каделята жичките, толкова са в джоба паричките! Да тъни в тази мязото, да царува доброто! Thank you.
тази година да бъде на ворота, нека тази година да бъде подрата! Тъй както клопат на патарите, тъй да са пълни с жито камбарите! Тъй както си тачи този кукърски ден, нека тъй се обоява да има много здраве и голям брикет! Който се не харесва хаджия, да попита кълшия! Който не харесва булката, ще я хвани за хвърката! Thank you.